на господин премиера. До кой? Има ли такъв тук някой да е взел? Къде са? Къде са 730 милиона евро, които отпусна Европейската комисия за помощ на малкия бизнес? За средния въобще не стана и въпрос за мерки. До кога ще ги търпим? Колко семейства, които бяха в малки търговски центрове, тип мол, както казват те, по кварталите останаха 2 месеца гладни и не можеха да се възползват от нищо. Колко? Нека излезат и да кажат какъв е този процент, а не само да се хвалят. И понеже вчера Борисов се похвали с това, че за 30 дни е докарал вода от Родопите, а понеже моя лична кауза на госпожа Манолова и на Изправи се БГ беше да закараме вода в Перник, направихме такава акция, има хора от Перник тук, те могат да го потвърдят. Единствената вода от Родопите, която пият в Перник, е вода в туби от 2 фирми. Едната е Велинград, другата е Деви, друга Родопска вода, той не е закарал там. До кога? До кога ще има такъв геноцид от тази власт над народа, над гражданите? До кога ще спират на едно място водата, за да я пуснат на друго и да кажат, че са свършили някаква работа? Ще ги търпим ли? Ще застанем ли до госпожа Манолова? Ето, ще се изправим ли? Оставка, господин премиер, и отговорност! Не само оставка, защото от оставки ни писна на всички тук. Не сме дошли да си играем и да седиме по столовете. Не сме дошли да сме зрители, както каза нашия лидер госпожа Манолова. Дошли сме тук да ви потърсим сметка и ревизия. Вън! Оставка! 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 Последно ще цитирам Радичко. Ако не вярвате в Господ, то живейте така, сякаш го има. Не се правете на вярващ, защото видяхме, че вие не вярвате в нищо. Вие не живеете по правилата. А да не говориме за управлението ви. Обявяваме сега започване на автошествието, което ще тръгне. Тръгва от тук. След, виждате, буса на системата ни убива. Това ще е водещата кола. А моята кола Honda, жълто лимонче, е завършваща колоната. Така че подреждаме се с колите, минаваме през парламента и отново се връщаме от тук. По отношение на автошествието да вметна само, хубаво е да се движим с силно надути клаксони и с аварийни светлини. Нека да ни видят и да ни чуят! Ние сме тук да протестираме! Скъпи приятели, благодаря на всички, които дойдохте тук днес, сега, на този площад се видя, че България има нова политическа сила. Тази политическа сила сме ние, гражданите, обикновените граждани. И аз поемам обещание, че ще превърнем тази политическа сила в първа политическа сила и ще спечелим заедно изборите! Чака ни много работа до изборите и след това с програмата Работа за всеки и с мерките на Изправи се БГ ще създадем работа на всеки български гражданин. Ще дадем перспектива на всяко българско семейство. Ще върнем децата ни от чужбина. Ще превърнем България отново в градина, защото те я превърнаха в сметище. Борисов превърна държавата в мащеха. Ние ще я превърнем в държавата омбудсман, която се грижи за хората.
и никой няма да бъде забравен. Ние сме заедно. Изправете се, българи! Изправи се, България! Към паркинга на БНП на автошествие! Всички, които са дошли с коли! Браво! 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 Бра